Ох, майко! Мака снима ли бе? Намерихме ноги като на гранушка. Ей! Сега вече ще притежавам силата, така че мога да я използвам върху теб. Така е, успяхме да съберем любимите предмети на баба Гърнушка и сега ще ги подреждаме по шкафовете, а вие през това време ще слушате приятна и спокойна музика. Дал с пари и ти се вери до един и вери ти. Еш маска, колиничи, как и пред ти в титрат, да запиши, ти искаш Гледайте сега колко е естетикът е подредено. Тя баба Гърнушка е мизерница, няма да се сети сама. Връщам се отново в канализацията, защото предния път много не се получиха нещата. Еба си пияната, бе, що спила наркотици без мен. Гърнушка те е научила, те и аз знам. Помощ хора, до кога ще ставам и ще падам като някакво лигофренка. Аре бе, тая тук ма гледа като сране, въобще не се усеща да ми помогне.